Имаме си гостенка. Добре дошли в новото ми видео. Аз съм Мила, обичам да чета, да пиша и да се занимавам с изкуство като цяло. Днес пристигна един пакет от една поръчка, която направих преди доста време и мисля, че ще ви бъде много интересно. А после заедно ще украсим, ще сменя малко декорацията в стаята и накрая ще има още нещо изненада. Ето го пакета, като това е само една част от него. За да не шумя през цялото време, ще извадя нещата отвън. Нека да започнем първо с ето това малко кашонче. Това е етажерка и на нея смятам да държа своите книги. Следващото нещо, което съм извадила до мен е ето тази лампичка. Това е лампичка за четене. Сега ще я разопаковам. И ето е лампичката. Тя работи с батерии, но в момента няма как да я изпробвам. Малко по-късно ще взема батерии и ще ви покажа как работи. Може да си я закачите за книгата, ето по този начин, с тази щипка, а може и за някаква повърхност да я закрепите. Следващото нещо, което ще ви покажа, е една торба, чанта тип торба. Сега ще ви покажа. И ето как тя изглежда. Това е чанта, такава плътнена чанта и тук има едно такова патенце, което лежи на възглавничка. Материята е доста здрава и ми харесва големината. Тук мога да сложа доста книги. Следващото нещо, което виждам пред мен е нещо, което доста отдавна исках. Нямах представа, че в Shein го има. Мислех, че това се продава директно с книгата. И сега ще ви покажа какво представлява. Това са едни показатели, които са за Библията. Сега ще ги отворя, за да ви покажа по-добре. Ето това представляват показателите. Не съм сигурна точно как трябва да бъдат сложени. Мисля, че се залепят просто. И всъщност очаквах да са такъв тип пластмасови, а те са стикери от хартия. Но все пак ще ги изпробвам. Аз съм вярващ човек и имам наистина доста библии. Сега ще ви покажа 3 от тях. Първата ми библия е бяла библия, която е с посребрен надпис и посребрени прорезки, мисля, че се казват. И много си я обичам. Точно за това исках да си взема подобни отбелязки, с които по-лесно ще отварям конкретната книга, която ми трябва. И по-скоро ще пробвам тези отбелязки именно с тази библия. Бялата. Другите две библии, които имам, са ето тези. Тази е на иврит, тя е доста дебела, а тази е на немски. Причината, заради която имам толкова много библии, е, че ми е интересно да сравнявам преводите между конкретните езици и по-точно иврит, немски и български. Много се надявам скоро да открия библия и на руски, за да мога да сравнявам колкото се може повече преводи, за да открия кой е най-добрият за мен. Така, продължавам с още няколко неща, които си взех и сега ще ги покажа заедно. Това са ето такива показатели. Тъй като когато чета си отбелязвам различни неща от книгата с точно такива показателчета. Те са много удобни, защото не се мачкат, не са хартиени, те са от пластмаса и доста красиво стоят на всяка една книга. Но тъй като чета доста и тези показатели много бързо свършват, се запасих с още 3 такива пакета.
Продължавам с следващите две неща, които са от една и съща категория. И това са книгоразделители. Сега ще ги отворя. Първият книгоразделител е изключително красив. Не знам дали ще го видите. Сега ще се опитам да фокусирам върху него. Добре, явно няма да ми се получи. Но ето го, така изглежда. Пише на него Ван Гог. Фокусирам. Супер. И има такава златна връв, която много красиво стои. Много ми харесва и това е метал. Само да кажа, това е метално. Много красиво изглежда. С радост ще си отбелязвам нещата с него. Другият книгоразделител е ето този. И сега при мен се вижда, че това е на обратно. Обаче на него пише I'm reading. И мисля, че е доста хубав. Сега, като един истински инфлуенсър, ще се опитам да фокусирам отново върху него, ето така. Но не се получава. Сега ще се закрия лицето. Ето, получи се. И тук има ето подобно нещо, като при другото, само че това е такава феришка и на нея има книжка. Отворена книжка. Много сладко. Продължавам с още няколко неща от една и съща категория, така да наречем. Това са стикери. Тук имам ето такива пеперутки. Имам ето такива. Ето такива стикери. Още имам. Още едни пеперутки. И две ролки коледни стикерчета. Те са ето такива кръгчета. Тези две ролки са на коледна тематика и ги взех, тъй като смятам да опаковам тази година подаръците, които съм подготвила за моите близки хора. И доста симпатично ще стоят подобни окраски. И последните две неща от поръчката ми са отново в една и съща категория. Това са лампички. Може да ги видите. Това са звездички. Това са лампички, които са на тело. Ако си спомняте от миналото видео, тук се опитах да направя украса с снимки, която се получи, но беше първо много късо и не покриваше изцяло това пространство, което искам да украся. И второ, много бързо паднаха. Точно за това си взех и едни лепенки, които тук не се виждат хубаво, но това са по-здрави лепенки. И сега заедно ще се опитаме да го украсим. Хайде! Както вече виждате, зад мен е украсено, но това не е всичко. Имам малка истинска елхичка. Тя се казва всъщност Baby Smurch и ще ви покажа как нея ще украся. Двата вида лампички съм ги взела от Shein, като малките лампички, които съм украсила с мои снимки, идват директно с батерийка, а тези, които са звездичките, те имат нужда от батерия 2x А, 3 бройки. Ако някого това го интересува.
Чакайте. Има още нещо. И тук е момента да ви покажа изненадата. При мен дядо Коледа дойде по-рано и вече остави някои подаръци по телхата. Хайде да видим. В началото на видеото ви казах, че ще има изненада. Ето каква е и тя. Тук някой е оставил, демек аз, няколко книги, които поръчах и сега заедно ще ги разопаковаме. Както ви казах, дядо Коледа при мен е подранил и сега имам подаръци за отваряне. Това са моите подаръци към мен, да не си помислите нещо друго. Това са няколко книги, които поръчах през изминалата седмица и вече са тук. Сега ще ги разгледаме заедно. Първо взимам този пакет. Както ви казах в предното видео, аз четох една от книгите на Виктор Юго. Тази книга беше и моята любимка за октомври месец. Това беше последният ден на един осъден на смърт. И тъй като много обичам Виктор Юго, много ми липсваше неговото творчество и си поръчах ето тази книга. Както знаете, той е може би най-известен с Клетниците, има и филм по нея и много исках отново да си я прочета, тъй като обаче на мен не ми харесват новите издания точно на Клетниците, си я поръчах в старо издание. Това е класика от световна класика за деца и юноши. И въпреки, че е от световна класика за деца и юноши, смятам отново да я прочета, но малко по-нататък във времето, тъй като вече имам доста голям списък от книги, които трябва да прочета през ноември. Сега се залавям с този голям пакет и нямам търпение да видя и вие също да видите какво точно съм си поръчала. Ето ги книгите от втория пакет. Нека да ги видим заедно. Първата, която ще ви покажа, е тази Иван Вазов Софийски разкази. Много интересно ми се стори, до сега не съм попадала на тази книга и тъй като всички знаем, скоро наближава Черен петък, много неща са с намаление. Всички книги, които съм си поръчала, са на издателство Колибри и са на намаление. Така че може да откриете и тази книга. Честно казано, нямам никаква представа за какво става въпрос. Освен от заглавието, единствено мога да подозирам, че това са разкази за София от Иван Вазов. Ще видим заедно. Следващата книга е също толкова интересна. Става въпрос за изкуство и литература от Зигмунд Фройд. До сега не съм чела абсолютно нищо на Фройд. Тази книга също беше намалена и ще ми е доста интересно да разбера повече за Зигмунд Фройд, тъй като наистина не знам почти нищо. Което съм учила за него е, че е психолог, психоаналитик. Преминаваме нататък към следващите книги. Борис Виян Сърца за изтръгване. Също нямам никаква идея за тази книга. За първи път си купувам нещо на този писател и ще ми е доста интересно какво ще ми предложи той. По описанието, което прочетох, доста ме заинтригува книгата и точно за това си я взех. Не мога да кажа нищо повече за тези книги, тъй като за първи път се докосвам до тях. Освен за Клетниците, разбира се, но за тях също не си спомням и много. Затова само ще ви ги покажа, ще ги снимам и когато успея да ги прочета, ще ви кажа моето мнение за тях. А вие може да оставите долу в коментарите вашите впечатления, ако вече сте прочели някои от тези книги. И така стигнахме до последната книга, която си бях поръчала и това е Поп Дама Вале от Владимир Набоков, извинявам се. Също автор, който не съм срещала до сега, т.е. имам предвид, че знам за неговото творчество, но нищо не съм чела. И както виждате, не мога да коментирам книгите, тъй като не съм достатъчно запозната с тях.
Но ще се радвам, както вече казах, да споделите вашето мнение. Ето, че стигнахме и до края на днешното видео. Много благодаря, че останахте с мен до края и се надявам тази украса, която успях да направя, да е внесла малко уют и при вас. А сега ви казвам чао и до следващото видео.